Evo to... Vidim. Малко ти гели си. Нали? Ама. Я го познах. Педал ли? Кой видете го познах? Ама ти дай такова. Ма не чувствам. Ма верно? Не. Ти си много високо го бутони. Ама си клекнал доле. Имаше... Знал си. Я само например се отправих в Кодин ден. А аз трябва да намерим на... Васко гечето. Признай си да го еда. Надо си си... Тако му туриш една изрезана чашка, бати ехото. Я се усмихни, бе, Васко. Усмихни се, бе. Ето да не воле бати. Ама виж, сега си го снимам. Ела го, тук да видиш, че си го снимам. Як ти клипове са... И он нема знае. И па, аз си гледам към Венци. Няма работа. И му Това е тарикатски, това може да си правиш порно.